В някои ВИК дружества заплатите на служителите не са увеличавани с години, което е довело до отлив на експерти от сектора, а по-високото възнаграждение би ограничило тази тенденция, мотивираха се от синдикатите. В този регулаторен период до 2021 година, в случая и тази, т.е. тази следващата и последващата, за да наваксаме и изоставането в доходите, ни трябват минимум 15% годишно увеличение на заплатите на всички работещи в ВИК сектора. Ръстът в заплатите означава допълнително близо 27 милиона лева за ВИК сектора, което ще окаже натиск за увеличаване на цената на водата, обясни председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Според него държавата трябва да въведе водни помощи за най-социално уязвимите домакинства, подобно на практиката в енергетиката. Такава политика трябва да се следва с водни помощи, защото голяма част от тези семейства по същия начин изпитват затруднения да плащат своите сметки. По принцип, политиката в една социална държава трябва да бъде именно такава. На тази част от населението, които не могат да си плащат своите сметки, било за електроенергия, било за вода, да бъдат подпомогнати от държавата чрез фондовете за социална политика. А що се касае до останалите, те трябва да плащат реалната стойност на предоставената услуга. Министерството на регионалното развитие и благоустройството подготвя изцяло нов закон за водоснабдяването и канализацията, който да уреди отговорностите на всички участници в изграждането, експлоатацията и развитието на публичната ВИК инфраструктура. Аз съм убеден, че до началото на сета ни ще имаме разписан законопроект. Октомври, край началото на ноември е обозримият срок да започнем с обществените обсъждания, които в рамките на законната процедура 30-дневна, но и на срещи, които ще организираме съвместно отново. Ние ще предоставим на колегата на Народно събрание готови текстове на законопроект в края на тази година. Една от основните цели на закона ще бъде да осигури социална поносимост на цените на ВИК услугите, категоричен беше заместник министър Нанков.